Момичета току-що пристигнах в магазина във Варна и разбрах, че са ми изпратили нещо от София. Знам, че знаете, че е сако. Знам, че знаете, че е бордо. Това е по вече позната кройка за вас. От миналата година го работим в няколко цвята и искам сега да видя новия цвят, тъй като той е ново за мен. Не съм го снимала. Изглежда чудесно. Хастара е много красив. Да, сатениране. И нека да видим дали са ми пратили точния за мен размер. Много важно. Оп, опа. Оп. Добре. Точен е размера. Я да видим как ми стои. Ами, аз смятам, че ми стои страхотно. Може да оставите по един коментар, за да ми кажете вие какво мислите. Съвсем скоро ще го видите в сайта. Изпращам ви много целувки.